Така да давам газ, всяка ти да го връткам, ама викам, айде ще малко да минем поне 100 км. Не, тая гзина ти е много зад. Коя неговата, моята ли на свет? Аз, Светли е въобще Йона да... Прави се, като му подложи това. Коя? На съединител. Насури ли, нали не ти буксуваш? Не буксувам, а сега Сузи има два двигателя, ще сване съединителите и ще изберем от трите Чул ли се? С нощ, вчера. Карал е нещо. От Германия си дойде, води да карат един. Айде, Фичо! Нека го пълната кара. Да, то пари он кара. Да ги докарва само. Да, он е шофьор нещо. Добре, гледай толкова си извърнал кръгъл. Това кръгъл той. Само аз съм гледал. Я някакво само тук не им нищо. Я като излезам, аз съм изсъден на пътарската. Ти си го банал на един секс друга. Ей, то излезна отзад, жена му го изгони и го заключи. И он не може да свърза къщи. Мамка ми кой лъжи. Кажи бе. Вчера вика така, аз стани тук те гледам. Я викам за какво? Майка трябва да правим тикваник, ми трябва модел. Се не злате така, паша ще ме улита. Паша ще ме пацата да е. Тикваник, майка ми трябва модел. Абе, това какво се пръста? Това се откачи тук бе да ма бе. Виж, се удариш на хвала и се падне. Ти пък късмета дява да се четат. Ливадата дява. Но така сериозно, я мисля, че ще му пита нещо сериозно. Кой си луга струга? Това варди ли от вода? А? Това варди ли от вода? Варди, да. А къде си ги взел тия? Промазна на плато. Търново случайно ги намерих да ги вземах. Че я тук гледа едни, они нямам вера в те го говорим. Добри са, добри са. Краси, Тури, каска ти, този човек си дошъл.